Добър ден, започва обедната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Боряна Цветкова. Строителят на най-сложният участък от автомагистрала Струма, този през Кресненското дефиле, ще стане ясен до средата на следващата година. Това обяви регионалният министър Николай Нанков на строителен форум. Държавата трябва да избере между няколко варианта. Възможно е продължението на Струма да бъде разделено на три подучастъка с трима отделни изпълнители, каза министърът. Магистралата трябва да е готова до 2023 година. 2019, какъвто е нашия план, да стартираме с реалното изграждане на лот 3-2, така че 2025 да приключим цялата магистрала. По лот 3-3 това е Кресна Струма, да не казвам лотове, Кресна Сандански, прощавайте, на автомагистрала Струма. Вече сме на 53-4% физическо изпълнение, реално изпълнение. Тоест не май месец, както е по договор 2019, края на 2018 ще сме готови с тези 25 км. Стартирахме обществена поръчка на железница, знаете, там инцидентите по време на служебния кабинет. 2018 започваме тунела. Най-добре споменах и на форума на 2 км ще бъде. Разделихме на три обособени позиции, по-лесно и за изпълнение, по-коректно и към бранш, и към бизнес, да имаме повече съответно строителни компании, които да участват. Мисля, че с Струма говорим добре. Премиерът Бойко Борисов е провел кратка среща с председателите на Обединените патриоти Красимир Каракачанов, Валери Симеонов и Волен Сидеров в Министерския съвет днес. По време на разговора, на който присъствал и заместник-председателят на ГЕРБ Цветан Цветанов, се е стигнало до извода, че проблеми в коалицията няма. До срещата се стигна, след като миналата седмица вице-премиерът Валери Симеонов заяви, че липсва диалог с министър-председателя и настоя за среща. Колегата му Красимир Каракачанов посочи, че няма проблем да си говори с премиера Бойко Борисов. Решение на проблема с нападенията над медицински лица ще търсят днес на координационна среща в Столичната дирекция на вътрешните работи. Идеята е да бъде създадена специална организация, която максимално бързо да реагира при подадени сигнали за извършени престъпления срещу лекарите. Сега с подробности включваме репортера ни Виктор Дремсизов. Добър ден, Вики! Добър ден! Координационната среща, която се проведе тук в Столичната дирекция на вътрешните работи, приключи. Тя продължи близо час и половина. А какво стана ясно от нея? Да повторим само, на срещата бяха както представители на Столичната дирекция на вътрешните работи, представители на болниците, а и Софийската районна прокуратура. Идеята е, когато има нападение над медици, от болницата да се обадят както на полицията, така и на районната прокуратура, където ще има специализиран прокурор, който ще отговаря за това, да се проследи как върви случая и делото, защото причината е, че насилието над медици през последните години, а и тази година, нараства, а осъдените са прекалено малко. Затова заедно, за да се борят срещу нападенията над медици, днес на тази координационна среща бяха обсъдени мерки и варианти. Тук беше и шефът на Пирогов Асен Балтов, който заяви две неща, че освен на паник бутоните, според него е добре и медицинските екипи да преминават през обучение за самозащита. Във ВМЕ казаха, че има такова обучение от една година, доколкото разбрахме, но основната идея, която се поддържа, е, че трябва да се преодолее този проблем. Повече конкретни мерки още не бяха дадени. Единствено това беше като акцент, който може да се постави, че ще се работи за една тясна комуникация между Столична дирекция на вътрешните работи, органите на реда, болниците и районната прокуратура. Така че това е информацията към този момент. Трябва да се реши този проблем. Бяха категорични всички, защото медиците трябва да имат най-важно времето и спокойствието, за да лекуват хората. Благодаря ти, Виктор Дремсизов, с информация за съвместната среща между представители на СДВР, Софийската районна прокуратура и медици, на която бяха обсъдени спешни мерки срещу насилието над лекари. Шведът Ралф Сундберг, който ритна камериерка в хотел в Слънчев бряг, вече е свободен. 4500 лева е глобата, която ще трябва да плати. Съдия Йордан Камайска оповести решението, уточнявайки, че го освобождава от наказателна отговорност. Сундберг ще трябва да плати и разноските по досъдебното производство в размер на 580 лева. Решението може да бъде обжалвано в 15-дневен срок пред Бургаски окръжен съд. Съдия Майска заяви, че чистото съдебно минало на Сундберг не смекчава вината му в това производство. Тя отбеляза, че той така и не е признал вината си, а е изразил само съжаление. По думите и Сундберг заявил, че виновникът за действията му е алкохолът.
Тридневна мисия на Европейската комисия по механизма за сътрудничество и оценка започва работа днес в София. Експертите от Европейската комисия провеждат срещи с представители на законодателната, изпълнителната и съдебната власт и ще изготвят годишния доклад за напредъка на България в съдебната реформа. Този път докладът се очаква да бъде оповестен по-рано, а не както е обичайно през януари. Причината – Европейската комисия не иска да отправя препоръки по отношение на страна-членка, която по същото време е председател на Съвета на Европейския съюз, а България става такъв на 1 януари 2018 година за период от 6 месеца. Акцент в разговорите на европейските експерти у нас ще е приключилият избор на нов Висш съдебен съвет, прякото гласуване на следователи, прокурори и съдии, както и избирането на парламентарната квота, което за път бе осъществено с конституционно мнозинство. Еврочиновниците се интересуват и от все още не приключилата процедура по избор на нов председател на Върховния административен съд. Изборът на съдия Георги Чолаков за председател на съда е възможно да бъде върнат от президента Румен Радев, който настоява кандидатурата да бъде прегласувана от новия състав на кадровия орган на съдебната власт. Представителите на комисията от Брюксел ще обърнат внимание и на новите правомощия на инспектората на съдебната власт, както и новите изисквания за деклариране на имущество и доход от магистратите и техните близки. И към новините от света, френският президент Емануел Макрон представя днес планове за реформиране на Европейския съюз. Едно от основните и най-коментирани предложения е това за отделен бюджет за еврозоната. Експерти посочват, че основна роля за успеха на промените ще има новото правителство в Германия. Френският президент Емануел Макрон представя днес планове за реформиране на Европейския съюз. Едно от основните и най-коментирани предложения е това за отделен бюджет за еврозоната. Експерти посочват, че основна роля за успеха на промените ще има новото правителство в Германия. Френският президент Емануел Макрон ще обяви в Сорбоната в Париж предложенията си за реформи на Европейския съюз и еврозоната. Реализацията им обаче е под въпроса заради трудностите около формирането на коалиция в Германия след парламентарните избори. Причината е, че амбициите на Париж се сблъскват с несъгласието на част от партиите, с които канцлера Ангела Меркел ще трябва да постигне компромис за съставяне на управляваща коалиция за четвъртия и пореден мандат като премиер на най-голямата икономика на континента. Пример за това са либералите, за които се спекулира, че ще поискат финансовото министерство в Берлин и са против идеите на Макрон за единичен бюджет на еврозоната и за нейн отделен финансов министър. Още по време на кампанията си Макрон направи реформирането на Европейския съюз и институциите му основна тема. Друга от идеите му, принципно подкрепени до сега от Берлин, е да се създаде фонд, който превантивно да помага на страни, застрашени от изпадане в криза. Идеята включва преобразуването на Европейския механизъм за стабилност в Европейски валутен фонд. Председателят на Европейския съвет Доналд Туск се среща днес с британския премиер Тереза Мей в Лондон. Темата за разговори очаквано е Брекзит. Визитата идва на фона на четвъртия кръг преговори по развода с Европейския съюз, които започват в Брюксел. Главният преговарящ на Великобритания за Брекзит Дейвид Дейвис заяви, че Лондон ще изплати финансовите си задължения към Европейския съюз, след като го напусне, но предупреди, че това може да е свързано с постигане на съгласие за ново търговско споразумение с Съюза. Дейвис направи изявлението пред репортери преди началото на четвъртия кръг преговори по условията на развода на Великобритания с общността. От своя страна, главният преговарящ на Европейския съюз Мишел Барние даде ясно да се разбере, че първо трябва да се постигне напредък по трите основни теми – права на гражданите, границата на Ирландия и финансови задължения, преди да се пристъпи към дискусии за преходен период, какъвто поиска британският премиер Тереза Мей. Това са две отделни теми, подчерта Барние. Ако Великобритания иска преходен период, добре, но не го искаме ние. Ако идеята е през това време да участват в единния пазар и митническия съюз, това ще означава и, че всички европейски регулации, финансови условия и надзор също ще бъдат прилагани, без изключение. Дейвис от своя страна повтори думите на Мей, че Лондон не желае европейските му партньори да се тревожат, че ще получат по-малко или ще дадат повече в общностния бюджет заради британското решение за напускане. Идеята за двугодишния преходен период ще бъде основна тема в Лондон, където на визита пристига председателят на Европейския съвет Доналд Туск. Срещата на Туск и Мей на Даунинг Стрит 10 се случва в особено чувствителен момент, преди форума на държавните глави на Европейския съюз в Естония и само месец преди Европейския съвет да обяви дали е направен достатъчен прогрес по преговорите за развода с Обединеното кралство.
90% от иракските кюрди са гласували с да на референдума за независимост, сочат първоначални данни от допитването. Избирателната активност е била 72%. Затварянето на избирателните секции в регионалната столица Ербил беше последвано от празненства по улиците. Вижте атмосферата в следващото видео. Около 90% от иракските кюрди са гласували с да на референдума за независимост, сочат първоначални данни от допитването, цитирани от агенция ДПА. Агенцията се позовава на първите резултати, оповестени от избирателната комисия в Ербил късно с нощи. Избирателната активност е била 72%. Окончателните резултати ще бъдат обявени в срок от 72 часа. След гласуването кюрди празнуваха до късно през нощта по улиците на Ербил. Това е исторически ден за кюрдите, за възстановяването на кюрдската идентичност на Киркук. Великите сили разделиха народа на четири, но днес изразихме нашето несъгласие с това. Кюрдите в контролирания от местното правителство регион гласуваха дали да се отделят от Ирак под заплаха от санкции от Багдад, Анкара и Техеран. За участие във вота се бяха регистрирали 5,2 милиона души. Референдумът се състоя в провинциите Ербил, Сулеймания и Дахук, влизащи в състава на кюрдския регион на Ирак, както и в провинция Киркук и местата с компактно кюрдско население в Ниневия и Диала. Междувременно Ирак и Турция започнаха големи военни маневри по общата си граница в отговор на инициативата за самоопределение на иракски Кюрдистан. Ново напрежение на западния бряг. Палестинец застреля трима израелци на окупирания западен бряг преди да бъде убит от израелските сили за сигурност. Израелската полиция определи атаката като терористична. Четирима души са с тежки наранявания и с опасност за живота. Според данните на медицинските екипи, жертвите са били простреляни и наръгани с нож. Нападението е било извършено в Харадар, разположен в непосредствена близост до Йерусалим, съобщава израелският вестник The Jerusalem Post. Предварителният полицейски доклад съобщава за нападение срещу патрулиращи представители на силите за сигурност. Твърдението, че сме обявили война на Северна Корея, е абсурдно. Това обявиха от Белия дом след изказванията на първия дипломат на страната. Вижте и подробностите. Продължава словесната битка между Съединените щати и Северна Корея. В понеделник Пхенян обвини Вашингтон в обявяването на война. Малко по-късно обаче от Белия дом нарекоха изявлението абсурдно и предупредиха Северна Корея да спре с провокациите. Схващането, че сме обявили война на Северна Корея, е абсурдно, заявиха от Белия дом късно с нощи. Говорител на ООН заяви, че огнените разговори могат да доведат до фатални недоразумения. Севернокорейският външен министър Ри Йонг Хо заяви пред репортери в понеделник, че целият свят трябва ясно да си спомни, че Съединените щати са обявили за първи път война на нашата страна. В изказването си, когато напусна Нью-Йорк след общото събрание на ООН, той каза, че страната му има право да сваля американски самолети, дори да не е във въздушното пространство на Северна Корея. В речта си пред общото събрание на ООН, произнесена на 19 септември, Доналд Тръмп обяви, че има готовност изцяло да унищожи Северна Корея, ако тя заплашва Съединените щати и съюзниците им. Междувременно генералният секретар на ООН Антонио Гутериш предупреди, че горещените спорове между Съединените щати и Северна Корея могат да доведат до неразбирателства. Единственото решение е политическо, заяви още той. Напрежението между Северна Корея и Съединените щати не е на личностна основа между лидерите на двете страни. Зад него стои сериозен геополитически конфликт, засягащ още Китай и Русия. Мнението изрази в сутрешния блок на телевизия Европа професор Нако Стефанов, изследовател на Източна Азия. Градусът на словесната война между Северна Корея и САЩ все повече се повишава. Не бива обаче да се прибягва до военно решаване на конфликта, заяви в студиото на Европа сутрин професор Нако Стефанов, изследовател на Източна Азия. Зад словесните престрелки между лидерите на двете държави стои сериозен геополитически конфликт, смята той. Малко едно разногласие тук се прояви в управляващите кръгове на щатите, докато нали, тая словесна война се води и Тръмп излиза така с доста гръмки заявления. Неговият военен министър заяви, че те все пак ще се въздържат от някакво военно решение, но никой не изключва в крайна сметка при наличието на разполагането на такива военни сили на Корейския полуостров даже някакъв случайен инцидент,
който случайен инцидент по веригата на вече разпалилото се напрежение може да доведе до сериозни, бих казал, хуманитарни катастрофи. За цялото това нещо стои, бих казал, един доста сериозен геополитически конфликт, свързан с борбата на две тенденции. От една страна тази еднополюсната тенденция, т.е. един еднополюсен свят начало с щатите, а от друга страна това е борбата за един многополюсен свят, нали, като така разрушителите на тази многополюсност, несъмнено това са Китайската народна република и Руската федерация. Само преговори, но в по-широк формат, могат да свалят напрежението в региона. В тях трябва да участват не само пряко замесените страни, но и Европейският съюз, категоричен е анализаторът. На времето имаше формата шестстранни преговори, значи КНР, Руска федерация, КНДР, Съединени американски щати, Япония и Южна Корея и Република Корея. Даже преди изборите Меркел заяви, че тя е готова, нали, и Германия е готова да се включи като представител на Европейския съюз, е готова да се включи в едни такива преговори, т.е. те да придобият едва ли не седемстранен формат. За мен това е решението, да се започнат подобни преговори, да се инициират подобни преговори, да се види къде да се почне да се водят тези преговори, за да се стигне най-малко до снемане на това напрежение, до понижаване на напрежението, а от тук вече да се търсят някакви решения, които да са компромисни. Не могат да бъдат никакви други, освен компромисни тези решения. Професор Стефанов е оптимист за разрешаването на конфликта на Корейския полуостров. Според него е нужно преди да се седне на масата за преговори, да се прекрати размяната на остри реплики. Броени дни преди референдума за независимост на Каталуния, Мадрид е заплаши лидера Карлес Пучдемон със затвор. Мадрид се опитва по всякакъв начин да спре вота. Според сондажи, мнозинството каталунци са против отделянето от Испания. Повечето жители на автономната област обаче искат да имат възможността да отидат до урните. Испанският главен прокурор Хосе Мануел Маса заяви в интервю за радио Онда Серо, че не е изключено каталунският лидер Карлес Пучдемон да влезе в затвора. Изказването идва дни преди референдума за независимост на автономната област Каталуния от испанската държава. По думите на Маса, Пучдемон може да бъде обвинен в злоупотреба с публични средства, наред с други закононарушения. Това е една възможност, която остава валидна, но до момента не сме взели решение да се осъществи, добави Маса. Пучдемон се зарече, че на 1 октомври ще има вот, въпреки изричната забрана от Испанския конституционен съд и противопоставянето на централните власти в Мадрид. Потвърждавам, че ще има урни и бюлетини, както и нещо още по-важно за произвеждането на референдум. Гласоподаватели, съобщи Пучдемон. Няколко високопоставени каталунски политици вече бяха задържани от испанската полиция миналата седмица. Кабинетът на премиера Мариано Рахой се опитва по всякакъв начин да спре провеждането на референдума за независимост. Сметната палата реши да наложи на каталунски лидери да платят гаранция в размер на 5,2 милиона евро за организирания от тях през 2014 година референдум. И двете допитвания бяха обявени за противоконституционни от властите в Мадрид. Звезди от шоу-бизнеса се включиха в инициатива за събиране на дарения за пострадалите при опустошителното земетресение в Мексико. Чрез профилите си в социалните медии десетки известни личности призоваха всеки, който има възможност, да дари за бедстващите. Бен Стилър, Ева Лонгория и латиносензацията Малума бяха част от звездите, които се присъединиха в посланието. Малума и Ева Лонгория организират и специална гала вечер в Мексико Сити на 1 ноември. Всички средства, събрани на събитието, ще бъдат дадени на нуждаещите се мексиканци. Земетресението от 7,1 по Рихтер отне живота на 325 души и остави хиляди без дом. Трусът беше най-опустошителният в Мексико от 1985 година насам. And as many of you know, the past 19th of September, a major earthquake struck Mexico at its core. You can't support Българският език няма как да не се променя, но е важно да се стараем да използваме чуждите думи предимно, когато е невъзможно да се заменят с наша. Това коментира професор Светла Коева от Института за български език при БАН по случай Европейския ден на езиците.
всеки език се променя. Български език също така се променя. Винаги са навлизали чужди думи в български език, навлизат и сега. В момента всъщност усещаме навлизането на чужди думи по-силно и може би това се дължи на факта, че просто времето, в което живеем, е много забързано. Непрекъснато се появяват нови открития. Трябва да си служим с нови думи, за да назоваваме новите понятия. Когато това е така, всъщност ние използваме нови думи и много често това са чужди думи. Така че няма нищо лошо в чуждите думи. Въпросът е те да се употребяват с мярка и с култура. Легендата в дигането на тежести на Им Сюлейман Оглу е в медикаментозна кома и се бори за живота си, съобщават турските медии. Той е настанен в интензивното отделение на болница в Истанбул, след като черният му дроб е отказал. Диагнозата е напреднал стадий на цироза. Според лекарите, единствено успешна трансплантация в рамките на няколко дни може да спаси шампиона. Наим е роден в село Причар до Момчилград, но от средата на 80-те години на миналия век се състезава за Турция. За нашата родина той печели две световни титли, а по-големите му успехи са за Турция. За южната ни съседка е спечелил 3 олимпийски титли, 5 световни и 2 европейски. Има и един бронз от шампионат на Стария континент, спечелен в София през 2000-та година. Това бяха по-важните новини до този час. Сега следва прогнозата за времето. Хубав следобед!